Да излежи и трите си присъди в България е поискал осъдения за пране на пари и наркотрафик Евелин Банев Брендо. Молбата е поступила в Софийския градски съд ден след като Банев се появи с адвоката си пред Централния Софийски затвор и поиска да изтърпи наказанието си. Брендо беше обявен за международно издирване през 2018 година след поставена присъда за пране на пари. Той бе в неизвестност в продължение на 6 години. В Италия срещу него има Издадена присъда за 20 години затвор, а в Румъния за 10 години. Предстои Софийския градски съд да насрочи заседание по жалбата на Банев.